От новоучреденото движение обявиха, че се чувстват длъжни да отвърнат на удара, за да не допуснат отново бъдещето ни, бъдещето на нашите деца и нашите родители да бъде монополизирано за личните нужди на поредния политически клан. Една от водещите фигури на Справедливост РПГ е Николай Цонев, бивш министър на отбраната. Ние сме хора, които сме пострадали от предишното управление, хора, които е унищожен живота им, хора, които им унищожен бизнеса от цялата репресия, която съществуваше преди последните 4 години. На среща присъства и председателя на движение Антимафия Георги Дражев, който разкриваше в своите предавания преследванията от страна на правителството на ГЕРБ на различни пострадали и хора, срещу които бяха заведени дела. Знаете, че движение Антимафия и телевизия СКАТ са флагмани в битката с мафията в България. Направили сме изключително много, постигнали сме определени резултати, но ние бихме искали да обединим хората именно в тази кауза и те да повярват, че само обединението прави силата. Благодарение на злобата на Цветанов и неговата компания бяха заведени 2 измислени поръчкови дела, които в продължение на 4 години се развиваха, влизаха в най-различни пикови, паузи и т.н., но към днешна дата вече балоните се спукаха и имам резултат, правен резултат, че няма престъпление. Аз не знам до каква степен може да е абсурдно действието на една прокуратура, но сме точно в тази ситуация в момента. От време на време някой се събужда само и единствено благодарение на журналистите, когато им се каже, че еди кой се е проспал 3 години не отговорил или 1 година не отговорил или изпратил някаква глупост. И просто търсим всякаква възможна помощ. На среща присъстваха част от обвиняемите по знакови дела. Малина Начкова, случая в село Мировене, Пламен Стоянов, Дамбовец, операция Октопод, генерал Тончо Михайлов, скандал за подслушване, Николай Цонев и Тенчо Попов, обявената за организирана престъпна група от Стара Загора начело с кмета на Гълъбово Николай Тонев, Гергана Червенкова, обвинена в създаването на престъпна група в САЩ, Радион Попов и други. Основната цел на движението за справедливост РПГ е да се даде гласно за манипулациите и скроените обвинения за различните човешки истории на пострадалите от произвола на властимащите и да се потърси персонална отговорност от съответните хора.